Ето един устерко, къде се скоро родил, като гледам. Ей, Пикло! Къде тръгна, бе? Чао! Ей, бебенце! Малко мъничко бебенце! Да, ей, майка му! Бебенце! Хайде му! Така, как сладко му учи? Сладичко! Ей, Пикло! Биче, биче! Биче! Това го е страх. Биче! Това е гранките. Красива гледка към природата назад. Това е, сега отиваме да търсиме гъбки, срандаци. Ето.